Има ли военна опасност за страната ни и можем ли да бъдем въвлечени в чужди конфликти? Сега ще си говорим с генерал Кирчо Киров, бивш началник на Националната служба по сигурността. Добро утро! Добро утро! Конфликтите в Украина, щабът, командният център на НАТО у нас създаде много сериозни притеснения в обществото, доколко те са основателни. Само една лека корекция. Бивш директор на Националната разузнавателна служба. Разузнавателна служба, извинете. Тъй като това са две различни структури, сигурността. Знаете ли, конфликтът в Украина, или по-точно войната, която се водеше до вчера, до онзи ден и спорадично в различни престрелки продължава и днес, основателно предизвиква загриженост. Аз не бих го определил по друг начин. Загриженост сред нашето население, сред нашата нация. Най-малко поради обстоятелството, че се намира на около 500 км чисто географски от нашата страна. На второ място, поради обстоятелството, че през Украина минава стратегически газопровод, който над 90% снабдява България с газ, с енергоносители. На трето място, не на последно, разбира се, бих поставил така възможностите за развитие на бизнеса и загубите, които българския бизнес би понесъл и вече понася от тези военни действия, от тази обстановка в Украина и тази нестабилност. На четвърто място, безусловно, състоянието на българското етническо малцинство, което е най-голямата българска етническа група извън границите на България. Някой казва 200 хиляди, други го определят на около 500 хиляди човека. Всичко това са фактори, които предопределят наличието на известно безпокойство. Но аз категорично бих искал да заявя и да успокоя нашето население, нашия народ, че нашата общественост, че за България пряка военна заплаха не съществува. Това е една оценка, с която аз се ангажирам, с която се ангажират и мои колеги. И считаме, че тя е достатъчно достоверна към настоящия момент. Скъпи зрители, може да ни се обаждате с теми към нашия гост на телефони 0889-888-803 и 0889-888-805. Вие казвате, няма реална военна заплаха. Пряка военна заплаха. За сигурността и териториалната цялост на нашата страна. Каква е заплахата обаче? Заплахата аз си изброих по отношение на различните аспекти, които проистичат от обстановката в Украина. Налице обаче една друга заплаха, която съществува, формирана и съществува в Близкия изток. Това е заплахата от, да го наречем, ислямски екстремизъм, от действията на така наречената ислямска държава, от нарастващото нейно влияние и популярност, от това, че на територията на ислямска държава проникнаха данни, че се така сражават бойци, носители на български паспорти или с български имена. Аз съм далеч от мисълта, че това са граждани на Република България. Вероятно, това са хора от българска етническа националност, но граждани на други държави. Във всеки случай, ние не можем да бъдем сигурни дали в един прекрасен момент няма да се натъкнем и на обстоятелството, че и български граждани воюват на територията на ислямска държава. Данни реални за нещо подобно има ли в момента? Към момента аз лично не разполагам. Предполагам, че ако имаше такива данни, щяха да бъдат огласени, тъй като това е една всеобщна опасност и обмяната на информация тече много интензивно по всички канали, и закрити, и сравнително открити канали, като дипломатическите имам предвид и каналите на специалните разузнавателни служби. Какво можем да направим като и какво се прави като противодействие на тази терористична заплаха? Главното, което се прави и което следва да се прави, това е тази заплаха да бъде на върха на вниманието на нашите специални служби. Така ли е в момента? Считам, че е така. Считам, че е така. Не би следвало, не биха могли нашите специално, и искам да подчертая, външни разузнавателни служби да пропуснат тази заплаха. Няма как. Това е твърде голяма част от глобалната опасност, от глобалния тероризъм. На второ място, освен собствената дейност на нашите специални служби, това са действията, координацията и взаимодействието по линия на партньорството, на отношенията с наши съюзнически и други партньорски специални служби, които притежават огромен ресурс
и оперативен, и кадрови, които притежават, и технологичен, които притежават и огромни масиви от информация. Активният обмен на тази информация е едно от условията. Видяхме какво стана с Шарли Ебдо в Париж. След това последва трагедия в Копенхаген. Възможно ли е нещо подобно да се случи и у нас? Нито една държава в света не може да се счита спокойна по отношение на възможни прояви на тероризъм. Аз си спомням още в 2004 година в битността ми на директор на Националната разузнавателна служба. Ние получихме информация, че България от потенциална цел се е превърнала в реална цел и атентатът в Сарафово го показа. Така че и участието ни в различни мисии в Афганистан, в Ирак, в Босна, в Косово, къде ли не, с военни контингенти и самото обстоятелство, че България е член на НАТО и на Европейския съюз, предполагат, че България е цел на такива терористични актове. Много са смущаващи вашите думи. Да разбираме ли, че е въпрос на време наистина да ни сполети нещо подобно? Ами вижте, никога не трябва да живееме с мисълта, че сме изолиран островче на спокойствие. Така че аз, без да изпадаме в параноя, без някаква фобия да създаваме, само искам да предупредя, че това са неща възможни в съвременния свят и че България наистина може да бъде цел на такива действия. Какви мерки се взимат в момента? Подготвени ли сме за нещо подобно? Моето впечатление е, че структурите за сигурността и обществен ред в България работят активно в тази посока, но аз бих искал да изразя така едно притеснение, едно леко притеснение от това, че все още по отношение на нашите служби трябва да бъдат предприемани действия, предимно действия от законодателен характер, които да укрепят тяхното положение, да укрепят възможностите на оперативния и на целия личен състав на тези служби, да му дадат едно самочувствие, една нова мотивация. Какви ще бъдат тези действия от законодателен характер, какви трябва да бъдат, ще си говорим след малко. Сега, зрител, добро утро! Ало, добро утро! Здравейте! Искам да запитам, България, има ли в България фронтова линия, както е в Украина? Там се знае къде е врага. От едната страна са добрите, от другата страна са лошите. И фронтовата линия по средата вече се знае кой с кого воюва. А ние водим в България война вече от 25 години без фронтова линия. Жертви са много повече, отколкото и да е война. Например, ще ви кажа следното. В първата световна война имаме 20 000 жертви, във втората 40, общо 60. За сега от 25 години и повече от милион човека избрекна от глад, от развимащи, от болести, от безпаричи и така нататък. Значи нашата война е много по-тата. Какво ни питате конкретно, за да можем да ви отговорим максимално изчерпателно? Искам да кажа, ние луди ли сме да се бутаме в шамарите там във войната? Благодаря ви много. Бутаме ли се в шамарите? Въвлечени ли сме в чужд конфликт в момента? Не бих казал, че сме въвлечени, но сме свидетели на някои, да ги наречем, непремерени изказвания на български политици по отношение и на действията в Украина, по отношение и на взаимоотношенията на глобални сили, каквито са Русия, Европейския съюз, Съединените американски щати. И от тази гледна точка, като че ли България си създава реномето на един ястреб в средата на своите съюзници, което не би следвало да е така, по мое мнение, тъй като България има отдавнашни, вековни исторически отношения и с украинския народ, и с руския народ, и тя следва да има своето достойно място именно на страна с защитени национални интереси в този конфликт. Нужен ли е действително команден център на НАТО у нас? Би следвало да се прецизира команден или координационен център, тъй като команден предполага на разположение на такъв център да бъдат поставени военни ефективи. От всички информации, които проникнаха в публичното пространство, аз останах с впечатлението, че такива военни ефективи няма да бъдат поставени и че това ще бъде един по-скоро координационен център. Считам, че България трябва да изпълнява лоялно своите отношения, своите задължения като член на НАТО. И наличието на един такъв координационен център е само една форма на подобряване координацията с другите ръководни и командни структури на НАТО и с другите държави членки на пакта. Споменахте важността на работата на службите. Защо обаче те се политизират? Това е един голям проблем.
Това е един голям проблем. Деполитизацията на службите е едно от основните условия за тяхната ефективна работа. За съжаление обаче в 25 годишния ни преход нееднократно ние сме свидетели на действия по тяхното вторично или третично политизиране. Смея да кажа, че и в днешния момент ние имаме така известни форми на политизиране на службите, които се, убеден съм, се отразяват отрицателно на тяхната дейност. Скандали с подслушвания, сега последният не уронва ли престижа им? В значителна степен уронва престижа им, тъй като аз считам, че специалните служби на България априори трябва да бъдат удостоени с доверието и на обществото, и на държавните ръководни институции. А скандали от този род по никакъв начин не допринасят нито за тяхната ефективност, нито за тяхното така авторитет и техния авторитет и доверието на обществото в тях. Споменахте необходимостта от законодателни промени. Какви трябва да бъдат те? Отдавна се говори за едно комплексно, всеобхватно оформене, законодателно оформене на дейността на специалните служби. Известно е, че вече 25 години три служби работят без законова обосновка. Това са Националната разузнавателна служба, Служба военна информация и Националната служба за охрана. Без съмнение, тези три служби трябва да имат своите собствени закони, но трябва, аз подчертавам особено това, трябва да има един всеобхватен, един рамков закон за системата за национална сигурност, който по същество поставя всички компоненти, всички структури на националната сигурност на тяхното естествено място, обяснява и задължава формите на тяхното взаимодействие, на тяхната координация, т.е. в крайна сметка всеки да си знае работата. А трябва ли да има Държавна агенция разузнаване? Държавна агенция разузнаване вероятно ще има, и тя по-скоро ще бъде наследник на днешната, до сега съществуващата национална разузнавателна служба. Но това е една форма, една сравнително нова форма, тъй като със сигурност националната разузнавателна служба, поне такъв е проекта за закон, ще бъде девоенизирана и от тази гледна точка ще бъде създадена и агенция. Аз не мисля, че това ще промени в съществена част, така и по съществен начин, функциите на службата. Искрено се надявам да донесе едно подобряване на нейната дейност, на нейната ефективност и в крайна сметка стабилизиране статуса на служителите в тази структура. Един противоречив момент. Етническите българи в Украйна, как оценявате външната ни политика, свързана с тях? Добър знак, добър факт е, че вчера на посещение беше външния министър на Украйна Павло Климкин. Бяха, така, доколкото разбирам от медиите, бяха водени сериозни разговори на много високи държавни, най-високите държавни нива у нас, което показва, че българската държава проявява загриженост за състоянието на своите етнически малцинства зад граница. Аз смятам, че в тази посока трябва да се продължи и България да бъде още по-активна в защита на техните права. А активна ли е България по отношение на отстояването на националните си интереси? Като цяло да. Като цяло смятам да. Разбира се, и външната, и вътрешната политика са така в значителна степен подчинени на тези интереси и в различна степен тяхната реализация позволява защитата на националните интереси. Но като цяло аз считам, че България защитава своите национални интереси. Кое е най-важното за нас в момента? Позицията, от която не трябва да отстъпваме? Позицията, от която не трябва да отстъпваме, е, че България в този конфликт, специално който е сериозен геополитически конфликт и военен конфликт, България има своите специфични национални интереси, своето специфично място в отношенията и с Украина, и с Русия. И поради тази причина нейният статус и в Европейския съюз, и в НАТО е малко по-специфичен. И този статус трябва да бъде използван в нашата национална политика. Външна политика имам предвид. Наблюдавате ли спекулации със страховете на хората? Специално щаба на НАТО беше използван от някои политически сили, сякаш като укрепване на собствените им позиции. Има нюанси на политически заигравания, но аз не бих казал като цяло, че има така злоупотреба с реалните рискове и заплахи, които съществуват в света за България.
Благодаря ви много за този разговор. Реална заплаха за пряка военна ситуация в България няма. Сега продължаваме с екипът ни. Репортерът ни Анатолий Попов, както вече ви казах няколко пъти, ще повторя всеки ден тази седмица в 7:20. Всяка сутрин ще бъде на метростанция Люлин, за да си говори с вас. Продължаваме да ви задаваме актуални въпроси. Анатолий. Където си говориме с ваш по-актуалните въпроси от деня. Една от темите, за които днес си говорим, е Гърция. Тук ще видим добро утро. Да ви питам само един бърз въпрос. Ако Гърция бъде фалит, това ще се отрази ли на България? По някакъв начин. Защо питате мене? Защото ме виждате мен. Хайде оставете на хора, които разбират, да се изкажат това. Вие нямате ли мнение? Имам лично. Добро утро, да ви питам и вас, ако Гърция... Бързам, мерси. За работа. Да, хората бързат за работа. Добро утро. Само за минутка да ви притесня. Добро утро, извинявайте. Вторник е на хората и ме студено, бързат за работа, нормално е. Сега ще видим тук какво ще ни кажат за тази дама. Добро утро, да ви попитам само, ако Гърция фалира, това ще се отрази ли на България? Естествено, че ще се отрази. По какъв начин? Еми, как първо се срива на еврото? Това е много важен момент. Също това ни е съседка, ние търгуваме, имаме общи интереси. Имате ли нещо, което искате да питате нашите политици? Някакъв въпрос. Аз мисля, че политиката в момента е много добра. И това правителство така се съобразява с европейските изисквания, с европейската политика. Ние трябва да се съобразяваме с тази политика, така че и да поддържаме, разбира се, съседските отношения. Ако и министри харесвате и кои не? Ами, впечатлена съм от министър-председателя, добра политика. Министъра на енергетиката, госпожа Петкова, изключително добре се справя с ресора. Министър на здравеопазването също, правят се промени там. Въобще това правителство според мен добре се справя. Много благодаря. Пожелавам му успех на това правителство. Много благодаря, това да ми желая. Ние оставаме на метростанция Люлинца, си говорим с вас. Добро утро, да ви попитам само, ако е удобно. Ето на хората ни им се говори рано сутринта. Някои бързат за работа, на други им е студено. Нормално е все пак. Добро утро, да ви питам. Добро утро, извинявайте. Дамата бърза и тя. Добре е, че навън вече не вали. Добро утро, да ви питам. Не ви се... Удобно ли? Ако Гърция обяви фалит, това ще се отрази ли на България по някакъв начин? Мисля, че по-скоро не. Мисля, че не. Не мисля, че нашите икономики по някакъв начин са свързани, но пък с оглед на това, че сме в Европейския съюз, би могло. Дано да се справят. Усмихна ден. Благодаря ви на вас, също хубав ден. Колеги, това беше от мен за днес. Ще те видим отново утре. По същото време ни оставаме тук с нашите зрители.